Здравейте! Аз съм Anonymous BG. Не истински Anonymous. В този клип ще кажа на какво ще играя. И какво ще правя. Какво въобще ще играя, правя и всички такива други работи. Значи, ще играя на игри, каквито ще предложите в коментарите, но за сега ще играя Лига, както виждате, че играя в момента. Ще играя също... Какво друго ще играя, кажете ми? World of Warcraft, ако някой иска. Нещо друго не се сещам. Team Fortress, The Binding of Isaac и такива игри. И много рядко в 19:03, не, в 5 часа може да има стрим. Да, но това може да се случва много рядко. В Twitch в 5 часа може да има стрим, само да кажа. Добре, надявам се клипа ми да ви хареса, лайк, subscribe, комент, защото лагва. И до следващия клип, чао!